Ти ай сед! А бе, вас съм го, да изкараш ли 4-5 години, да не изкараш ли? Но коя много ми харесва, да я ве променях. Много са дигнати. Бай, бе, никога бе, бе! Бутам напред е лоста. Да, той го каже. Его, скалът, не е практично. Няма. Това съм го чувал. Това съм го японците са номерено. Тя мога да бъде малко по-скъпи на микрофона. Неговия мотор, ако е читав... Не е разтръгнал. При мен е толкова. Даже не е само това. А той без да иска, той да, объркал и командите. Бех объркал командите за тази датка. Хубаво, че автопилотът го върши. Цъкни автопилотът, че. Оле! Остави я там, да го видиш, ако няма да видиш. После, сега като съм свалил това пример,